коледна размяна. Одри! Одри! Тук ли си? Моля? Имаш клиент. Слез от облаците, от. Нужна си ми на сцената след малко. О! Приготви се да разпръскваш коледен дух. Ясно? Разбрах. Добре. Съжалявам. За какво ли си мисли? Здравейте, добре дошли в Кантанте. Искам капучино. Добре, да ви кажа специалитетите. Само кафе. Мислих, че някой ще пее тук. О, да, съжалявам. Тъкмо започваме. Връщам се след малко с поръчката ви. Чакам. Джулия, мисля, че ще го харесаш. Следващият Гавин Вон. Здравей, коледно елфче. Здрасти, мамо. Здравей. Ще седнеш ли с нас? Може би, ако се поуспокоиш, ще мога да си взема почивка. Мамо, носиш ми значката? Много я харесвам. Дами и господа, добре дошли в ресторант Кантанте. Единственото място в града с вкусна храна и коледна музика. А сега... да се позабавляваме с дуета между новото ни попълнение Колтън Янг и любимката ни Одри Търнър. Време е. Покажи им. Аплодирайте ги. Пожелай ми късмет. Да, мама! Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Toda. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing. Come on. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the world. Sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. Да. Да. Заповядайте нещо друго. Сметката. Веднага. Заемам се. Боже, съжалявам. Салфетки? Да, да, да. Ето така. О, Боже! Слушай, губиш си времето тук. С твоя глас и лице можеш да станеш някоя. Аз съм някоя. Майка. Желая ви приятен ден и весела Коледа. Сигурно е хубаво. Е, от...
Ще трябва да работиш двойно утре. Стан, след 2 седмици е Коледа. Трябва да свърша толкова неща. Лесли няма да дойде. Искам да я заместиш. И по-добре, че стана така. Тя пее фалшиво. Защо все аз? Слушай, много жени чакат за твоето място, ако не го искаш. От фалшивите ли? Хайде де. Добре. Ще го направя. Точно тази Одри исках да чуя. Винаги ме спасяваш, Шот. Оценявам го. Добре, но си взимам почивката. Давай. Набери Алекс. Алекс Самсън, адвокат, оставете име и номер и ще ви се обадя. Набери Лорел. Тук е Лорел, оставете съобщение. Сигурно е хубаво. И така. Ще работя двойно тази седмица. Кога ще печем корабейки? Ще намерим време, обещавам. Слушай, трябва да напазарувам за Коледа тази вечер. О, не. Какво? Не, не. От приюта иска да напише субсидия и ще работя до късно. Добре. Кели, искаш ли да бъдеш у Керън? При новото куче! Съгласна съм! Добро, момиче! Готово. Знаеш, че те обичам, нали? Аз също. Аз повече. Аз повече. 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 Повече, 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 повече. Обичам те безкрайно. Мамо! Ето какво ще направиш, Тайлър. Ще издериш господин Макдейт. Той реши, че е страхотна идея да отида в някаква мазна дупка, за да гледам некадърни хлапета да пеят пред хора сърбащи спагети. Да, госпожо Самсън. Боже, единственото хубаво днес беше сервитьорката. Не я биваше в това, но можеше да пее. Наистина да пее. Да ви уредя ли среща и с нея? Какво? Не, не, не говорих на теб. Да, госпожо Самсън, съжалявам. И си още тук, защото... Няма да се повтори, съжалявам, госпожо. Да. Миличка, трябва да изведа японските клиенти до вечера. И? И някой трябва да отиде до Коледния базар и да вземе тази толкова специална картина на Париж, за която Лорел все говори. Картина? Да. Прекрасно. Аз, малък магазин и огромна тълпа. Приятно пазаруване. И аз те обичам. Чао. Заповядайте! Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо! Весела Коледа! Здравейте, млада госпожица! Здравей! О. Здравей. Няма да стане, Одри. Да ти помогна с нещо, скъпа. О, с малко пари? Не бързай, Одри. Дано нещо пробуди коледния ти дух. Имам коледен дух. И работя здраво, за да го разпространя на всеки желащ, но просто... Откъде знаете името ми? Мечето ми каза. Да. Извинете. Имам наистина лош ден. Това е перфектно. Няма нужда да се извиняваш. Не е лесно да мислиш за другите, когато ти самата си така огрижена. Мисля, че имам нещо, което да ти подслади живота. Колко мило. Благодаря, госпожа Ник. Благодаря, госпожо Ник.
Добре. Стегни се, Одри. Ето, заповядайте. Благодаря. Следващият? Имам запазена картина. О, съжалявам, скъпа, но има опашка зад теб. Ако ми се чакаше, нямаше да я поръчам предварително. Няма да мръдна, така че или ми помогнете, или ще трябва да ме заобикаляте. Този магазин е в нашето семейство от много поколения. Държим го, защото радва хората. Точно като Коледа. Щом това ще ви зарадва, ето картината. Държим я точно тук, госпожо Самсън. Откъде знаете името ми? Рядко имаме поръчки предварително. Хората, които идват тук, не бързат, отпускат се и се наслаждават на всичко около тях. Госпожо! Идвам веднага. О, чакайте, чакайте. Ето. Вземете захарна пръчка. Невероятно е. Какво може да стори за вас? Следващия. Здравейте! Колко хубаво. Весела Коледа. Пол, всичко е толкова скъпо. А евтините неща са евтини. Хо-хо-хо. Алекс, да, взех я. Знам, че няма да я оцени. Така ли съм я възпитала? Дори не ми вдига телефона. Как да повярва в Коледа, ако няма Елха с подаръци? Просто искам да почувства, че го заслужава. Да, знам, че можем да си го позволим. Просто искам тя да има нормална Коледа. Да иска да ми отговори, когато звъня. Искам да ме види успяла. Дъщеря ми, а почти не ми говори, Алекс. Понякога ми се иска да започнем на чисто. Искам да ме види и блестяща. Отново да станем значими. Нещата да са различни. Нещата да са различни. Ей! Познавам те. Пеещата сервитьорка. О, жената от ресторанта. Какво? Какво? Не се стряскай, станах преди теб. Добро утро. Как се чувстваш? Какво искаш? Да те проверя. Доста си удари главата с нощи. Ти, стой далеч от мен. А добре. Слушай, мила, снощи беше толкова изморена и държа се странно, така че се обадих в офиса и казах, че днес няма да ходиш. Помислиха, че се шегувам. По-добре се махни. Добре, слушай, мога да остана вкъщи, ако искаш. Май, добре си си ударила главата. Добре, забавно е, но да ти напомня, че до вечера ще пътувам заради делото, така че ще се видим утре. И обади се, ако искаш да го отложа. Ами, обичам те. Обичам те. Помощ! Отвлякоха ме! Не знам къде се намирам! Има ли някой при вас? Да, един мъж. Той всъщност беше доста мил. Не знам, похитителите трябва ли да са мили? Не съм... Госпожо! Госпожо, добре ли сте?
Какво? Какво? Да, ще ви се обадя пак. Ти... Който и да си. Покажи се веднага. Мога да се отбринявам. Здравей, скъпа. Викаш ли ме? Как се озовах тук? Взехте от мола? Разбира се. Взел си ме ти? Ненормалник! Ей, полека, скъпа. Сериозно пострада. Исках да отидем на лекар, но... Спри да говориш! Добре, скъпа. Защо не полегнеш? Спри да ме наричаш така. Не знам, що за престъпник си, но си се забъркал с грешната жена. Боже! Май трябва да прочета повече за сътресенията. Нито една... Крачка повече. Добре. Казах на Стан, че няма да отидеш днес. Не му хареса, но нищо ново. Ето какво ще направим. Ти изчезваш веднага. Да, ще заведа Кели на училище. Добре ли си? Ти не крещиш. Учени си. Вън! Добре. Панталон? Панталона ми? Ето го. Да, страхотно. Не. Боже мой! Невъзможно! Ти?
Хайде! При кого идвате? Аз съм отварей. Питах при кого идвате? Аз съм Джулия Самсън. Днес няма записан никой за Самсън. Не, аз съм Джулия Самсън. О, да. Добре. Знаете ли, може да отбиете там, да направите обратен и право навън. Слушай, знам, че не приличам на себе си, но кълна се. Брайан, отваряй! Вижте, госпожо, не искам да викам полиция и вие не искате това. Така че имате 0 минути да отидете там, да обърнете и да излезете. Първо, няма 0 минути. Второ, не ме ли пуснеш веднага, ще си загубиш работата. Трябва да ви призная, че звучите като нея, но не сте. Така че обърнете там. Ще съжаляваш за това. Приятен ден. О, каза, че си паднал и няма да дойдеш. Трябва да си по-внимателна, От. Служи си униформата и се заемай. Мислиш ме за нея? Какво? Какво? Слушай, дали ще пееш след малко? Хората питат за теб. Виж, не мога да пея или да работя. Болна съм. Имам ларингит. Не беше ли главата? Да. Точно това казах. Сътресение. Слушай, търся приятелка. Тя е много, много красива. И висока, и елегантна, и стилна. От, не знам какво ти става, но трябва да се стегнеш. И приятелката ти точно влиза. Невероятно. Не разбирам. Не. Не, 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 не. Как? Не може да е истина. Аз... Как е възможно? Не може да бъде. Не може. О, в такъв случай изглеждам много изморена. На мен ли го казваш? Обикновено не изглеждам така. Какво правиш? Аз съм толкова красива. Невероятно. Сериозно? Такива неща не се случват. Да, очевидно, но се случиха на нас. Може би сънуваме. Оу! Не е това. Какво помниш последно? Добре. Пазарувах и бях на телефона с мъжа ми. И аз в коледния магазин. Видях едно дърво. Ти беше. Не пускаше онази играчка. Какво? Ти не я пускаше. Помня, че се счупи. Трябва да съм паднала. И после нищо до тази сутрин. Точно така. Добре, трябва да се върнем веднага в коледния магазин. Добре. Нещо, което никога не бих казала. Да тръгваме преди Стан да ме е видял. Тоест, теб. Късно. Вече му казах, че няма да работя. Не бих казала това. Добре, хайде да вървим. Съсипваш ме, Одри. Чуваш ли? Да ви напомня, че щом затворим на Коледа, няма да работим до другата година. Надявам се да се снабдите с всичко нужно на време. И аз на това се надявам. Хо-хо-хо-хо. Ох, извинете, можеш да си помила? Можеш да си помила. Какво правиш? Проверявам дали наистина звучиш така абсурдно. Няма я тук. Толкова много играчки, няма захарна пръчка. Какво? Какво? Какво ще правим? Ще си наемем хотел и ще изчакаме. Разучаваме и оправяме. Да пропуснем Коледа? Няма как.
Семейството ми ще се притесни, твоето. Щом като не искаш, ни остава само едно. Какво? Аз да бъда ти. Какво? Аз? Да се преструвам на теб? Тоест, колко дълго? Коледа е след две седмици. Само докато измисля друго. Освен ако нямаш по-добра идея или някаква идея изобщо. Да. Добре, чакай ни работа. Управлявам голяма компания, но си се слух, че ще бъдем откупени от конкурент. Чувала ли си за Гавин Вон? Певеца? Разбира се. Той ми е клиент и трябва да го запазя. А договорът му изтича скоро. Гавин Вон? Добре, ще пренасоча служебната си кореспонденция, защото ще трябва да си сменим телефоните. О, ще ръководиш и седмичното събрание. Аз ли? Да. Слушай, най-важното е да задържим Гавин при нас. Това е всичко, което трябва да направиш. Точно сега ли трябваше да се случи? На мен ли го казваш? Нямаме никакви пари, опитвам се да работя извънредно. И всички тези неща в училището, с които се захванах, и дъщеря ми Кели, сладкото ми ангелче. Затруднява се с четенето напоследък, така че се опитвам... И Карен, бабачката трябва... Стига! Децата ме обичат. Животът ти ще е песен. Съхраних ти сметката. Не, не можеш да направиш това. Как ще го обясниш на Пол? Май си права. Още нещо. Имам 16 годишна дъщеря. О, страхотно. Аз просто не те виждам като майка, нали знаеш? Много сме близки. Или поне бяхме. Как ще уредим въпроса с пането? При мен е лесно. Когато закъснея, Алекс спи в гостната. Но не твърде често, нали? Ще бъде добре за известно време, а ти? Ние спим в едно легло. Но не и когато ме боли гърба, тогава спя на дивана, защото ми е по-добре там. Така че гърбът ми, т.е. твоя гръб, те боли, защото си удари главата. На дивана. Страхотно. Става все по-добре. Мирише на тор. Кейл. Не е моето тяло, така че тези калории не се броят. Ало? Здравейте, Тайлоре. Кой? Тайлор, вашия... Тайлор? О, секретарят. Трябва да присъствате на среща. Среща? Трябва ли? Вие я насрочихте, така че... Добре, идвам веднага. Добре.
Изпечи сладки за тържеството. Изпечи? Сладки. Чувал ли си? Привет. Добро утро. Здравейте, как сте? Интересно. Вау, президент. Добро утро, госпожо Самсън. Аз толкова много съжалявам. Всичко наред ли е, госпожо? Да, наричай ме Одри. Моля? Какво? Джулия. Можеш да ми казваш Джулия. Идвам да ви напомня за срещата. Тайлър? Да. Тайлър, добре. Така... Тук са финансовите отчети за одобрение. Отчетите? Разбира се. А срещата... Би ли ме запознал подробно с детайлите от последната среща? Подробно? Аз не разбирам. Ами, нали знаеш? Кажи ми за какво беше. Добре. Вие решихте да привлечете артисти от други компании да работят за вас. О, как могат да пробият нови таланти? Не могат. Предложих да наемаме нови артисти всеки месец, но беше отхвърлено. От кого? От вас. Всички онези талантливи хора никога нямат шанс? Да, опасявам се, че ви чакат. О, да. Толкова съм нервна. Вие нервна? Да, сигурно си чул. Ударих си главата с нощи, така че идваш с мен. Какво? Не мога. Да, хайде, ще е забавно. Не, аз не присъствам на срещите. Идвай, ти знаеш всичко. Какво ви става? Хайде. Сядай. Какво да правя? Трябва да започваш. Здравейте. Така, тук сме, за да обсъдим нов талант. Предлагам да последваме примера на изгряваща звезда. Трябва да избегнем сливането и да подготвим договора навън. Той ще се опита да изцеди всичко от нас. Чакайте. Моля ви... Да, просто Тайлър, той има няколко добри идеи, така че ще го оставя да ви обясни за новата ни... Стратегия? Виждате ли какъв умник? Хубава украса. Добре, че си тук. Няма да повярваш кой се измъкна от отговорност. Хелън, разбира се. Така че погрижи се всичко да е на място и после събери парите. Какво е това? Сладки. Това не са твоите сладки. Аз ги купих, така че са моите, а сега вече са твои. Добре ли си? Ударих си главата. Слушай, работя вкъщи, върша всичко сама, а се занимавам и с това. Кога последно ти отказах? Ти не отказваш. Тя се закупава сама. Коя тя? Виж какво, тези сладки са всичко от мен за сега.
За останалото разчитай на себе си. Добре, както кажеш. Чудесно, действай. Одри! Одри! Да? Не забравяй, Кели. Кели, да, разбира се. Одри! Просто... Какво начало? Да намерим Кели. Мамо! Кели! Ето те! Какво е това? Трябваше да нарисуваме това, за което сме най-благодарни и аз нарисувах теб. О, това е... Много мило. Благодаря. Сега на къде? Мама, да се прибираме вкъщи. Да, вкъщи. Добре. Време е за пуканки. Какви пуканки? Когато правиш пуканки и сладки и соленки и ги слагаш около елхата. Нощта на пуканките! Пуканки! Пуканки, пуканки! Юху, пуканки, пуканки! Май ще сме заети. А тази хартия? Домашното ми почетене. Имам сребърна звезда. Сребърна? Спокойно. Следващата ще е златна. Хайде. Строй се. Едно, две. Да вървим. Здравей! Всичко наред ли? Здравей! Да. Кажи, Зеле! Хубава снимка! Ще стане за коледния албум. О, чакай, ние нямаме такъв. Лорел, как беше в училище? Добре. Ти защо си вкъщи? Много е късно. Не и за теб. О, ами, мислех, че можем да украсим къщата за Коледа. Има нужда, не мислиш ли? Извинявай, но имам много домашни. Не мога да оставя всичко и да си играя на Коледа. Мога поне да сготвя. Шегуваш ли се? Поръчах суши. Като дойда, ще се кача да ям в стаята си. Наистина ли си добре? Да, добре съм. Просто съм изморена. Ще работя върху проекта по история. Помисли си за коледната украса, все пак. Чао! Боже, подрастващите са трудни. Кели, пуканките! Хайде, сънливки. Алекс, само да кажа лека нощ. Как е Лорел? Добре. Още пише домашно. Лека нощ. Обичам те. Целувки.
Сок, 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 сок. Добре. Ей, поспаланке. Гърба ли пак? Какво? А, да. Май ще трябва да спя на дивана. Ей, ей. Добро утро. И на теб. Аха, ето го. Мамо, това ли е сандвича ми? Точно така. Но аз не обичам корички. Бележка? Няма бележка вътре. Никой не спомена за бележка. Кели, ще трябва да махнеш сама коричките. Ето, миличка. Ще ме изчакаш навън, нали? Добре. Винаги излагаш бележка за Коледа. Тя го очаква. Защо ти не сложи? Ами, не се сетих. Е, за всичко ли да мисля? Добре. До довечера. Чао. Ало? Ей, какво става? Заета съм. Срещи, отчети, договори. Слушай, напомни на Тайлър, че някой от правния отдел трябва да прегледа договора на Вон. Това ми е най-важно в момента. Да, договора за правния. Как е Кели? А, добре. Пропуснах да сложа някаква бележка. О, не! Бележката съвсем забравих. Сигурно се е разстроила. Момиченцето ми. Нищо и няма. Добре. Трябва да слагам униформата и на работа. Не обърквай нещата. Чакай, Джулия, да ти кажа за Лорел. Не се тревожа за нея. Тя е в пубертета. Вече е голяма. Но тогава сме им най-нужни, нали така? Затова я възпитах да бъде независима. Сега тръгвам или ти ще закъснееш. Внимавай! Спокойно, този плат не задържа нищо. Само го изплъкни. Вкъщи. От, има оплаквания. Объркала си поръчките и хората чакат. Да, не съм виждала по-капризни хора в живота си. Поне ще пееш ли? Главата ми е толкова. Не мога. Боже. Как мина денят ти? Страхотно, благодаря. Твоят? Наистина? Коледната украса на баба. Харесва ми бруката. Защо не сложиш още в глазурата? Може би. Трябва, да. О, разсипа. Разсипа се. Да го сложим на сладките тогава. Да, с пръсти. Защо не? Смело решение. Виж колко си добра. Нали? Истинска сладкарка. Иска ми се да бях толкова добра и в четенето. Е, по-добра си, отколкото си мислиш. Мога да ти помогна с това. Можеш? Да. Ще ти направя график за четене всеки ден. Добре. Защото, за да си успешна в живота, трябва да си добра в общуването, а това става с четене. Важно е да го знаеш. Какво има, скъпа?
Връщам ти го. Хубаво. Вземи това. Да, и го служи. Ето тук, да. Добре. Еха. Какво става тук? Мама реши да върнем Коледата. Да. Еха, не съм ги виждал отдавна. Да, нали знаеш, Коледата е нещо специално и украсата е важна част от нея. Не е за изпускане. Баба ти щеше да е доволна. Добре, какво имаме тук? Правим гирлянди от пуканки. Тази трябва доста по-освежи нещата. О, да ви напомня, че трябва да купим мелха. Наистина ли? Добре, ще вземем мелха. Да, да. Кели, тръгваме. Идвам, тате. Вратовръзката. Как е работата? Коя? Тук или вкъщи? Лорел и Алекс? Добре са. Стига да са у дома. Украсихме къщата. Използвала си украсата на баба ми? О, извинявай, не трябваше ли? Просто не съм пипала нещата и откакто почина. Тя ме отгледа и винаги държеше да празнуваме Коледа. На Лорел хареса ли? Така изглежда. Дори и заряза домашните. Алекс каза, че се гордее с теб. С мен? Не с мен. С теб. А Кели и Пол? Не съм ги оставила досега. Ще ми пратиш ли снимка? Ужасно ми липсват. Разбира се. Кели е сладорана. Липсва и ред, така че и намирам задачи вкъщи и наблягам повече на училището. На 4. Не очаквам да е подредена. Не и по начина, по който си я и възпитала Лорел. Защо всички у вас постоянно трябва да работят? Стига! Поне си обичам работата. А ти работиш постоянно, но нещо, което не ти харесва. Трябва да кажеш стига. Леле, май наистина си ме разгадала. Слушай, опитвам се да оправя тази каша. Няма информация. Не е медицински проблем. Виж това. Пише, че магазинът затваря на Коледа и няма да работи и до година. Ами ако не успеем до Коледа? Дами и господа, мина доста време, откакто Одри не е била на сцената. Така че... Не. Какво е това? Аз... Да я извикаме тук. Какво да правя? Просто пей. Имаш глас, нали? Коя песен? Коледната? Да. Всеки я знае. Йее, Одри! Ще ти го върна. Стан, моля те. Като с колелото е скъпа. Не карам колело. Пускай. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Трябва да си прегледаш главата. Хората разчитат на теб. Добре ли беше? Добре. Това не си ти. Вземи си почивка. Пий ни вода или... Вино. Чаша вино. Или две.
Сътресение. Какво да се прави? Беше ужасно. Защо не пее като теб? Гласът е инструмент. Имаш го, но не знаеш как да го използваш. Сама се научих да пея, дори пишех свои собствени песни. И правиш това всеки ден? Чувствам се добре на сцената. Иска ми се да бях продължила. Защо не можа? Така се случи. Слушай, съжалявам за по-рано. Аз също. И двете сме изнервени. Знаеш ли какво ми помага? Масаж. Ще ти запиша час, за да видиш как си прекарвам личното време. Освен това, не мога да подлагам тялото си на стрес. Състарява се. О, тогава нека те държи млада. Въжи и за двете ни. А и може да ти хрумне нещо. Поне едната трябва да мисли. И това няма да съм аз. Добре. Здравейте. Влезте. И това е всеки път? Шегуваш ли се? Заповядайте. Ах, толкова са хубави. Блестят. Точно това исках. Вълнуващо, а твоите? Много добре. Харесват ли ти? Да, виж, страхотни са. Благодаря, толкова са коледни. Здравей, Тайлър. Здравей, Джулия. Така, имаш среща с акционерите в 3, конферентен разговор в 5 и бизнес вечеря в 8. Не. Моля? Но... Не, не и не. Но, нали, вие... Знам, но, Тайлър, животът не е само работа. И Коледа е за Бога. Отивам си. Просто ги отмени. Но имате толкова много работа. Ей, Гавин, Джулия я няма. Отиде на пазар с мъжа си. Да, някой се е оженил за нея. Срещата с Воне до вечера. Хайде, вдигни. Здравейте, свързахте с Джулия Самсън. Оставете съобщение и ще ви се обадя. Добре. Така. Ще ми трябва тази и онази там. Добре, две възглавници. Да, точно така. Задръж. Добре, започваме. Добре, ти си дядо Коледа, носиш подаръци. Спи ти се? Изморена си. Не мога. Значи възглавници, спи ти се, имаш статуята на свободата. Това въобще коледен филм ли е? Или поне от този век? Не, добре. Забравете. Хайде, вдигни, вдигни, вдигни. Свързахте се с Джулия Самсън. Одри, вдигни. Здравейте, да ви помогна. Идвам при Джулия Самсън. О, нека да погледна вашето име. Одри Търнър. Търнър. Не ви виждам тук. Направете ми услуга този път. Моля ви, спешно е. Ще погледна пак. Ах, Търнър. Да, да, ето ви. Наистина. Благодаря ви. Малко доброта винаги помага. Изглеждате ми много позната. Често ми го казват.
Приятна вечер, Джулия. И на вас благодаря. Чакай. Какво? Така, четири думи. Филм е. Филм? Прилича на... Ти, аз, пръстен. О, жена ти. Добре. Жена ми, точно така. А четвъртата дума е... Прекрасен живот. Да. Юху! Да. Точно така. Виждала си това, нали? Не, не мисля. Ей, мамо, благодаря ти за всичко. Това е най-хубавата ми Коледа. Много мило. Ей, вие! Мой ред е... Извинявай. Да видим. Една дума. Добре. Челюсти. Бивате. Все така правиш. Боже, Тайлър не спира да звъни. Какво иска? Не знам, нещо за нова среща, но вече отказах. Кой е отвън? Джулия? Мамо? Даде, Одри. Откъде този глас? Не знам. Какво правиш тук? Търся те от цяла вечност. Прощавай, но сме забранили телефоните вечер. Нима? Да. Добре, трябва да отидеш в офиса. Срещата с Гавин е до вечера. Какво? Трябваше да е след няколко дни. Знам, певците правят каквото си искат. Ето, вземи това. Микрофон? Ще те слушам и ще ти говоря през цялото време. О, просто късно е, а и обещах на Лорел да играем. Да повисим. Да повисите? Да. Тя наистина ли? Добре. Виж, има много срещи, които мога да отложа. Наясно съм, но тази не е една от тях. Направи го за мен, моля те. Да, добре, разбира се. Ела. Не, да вървим. Това е семейството ти. Да тръгваме. Слушайте всички. Това е приятелката ми Одри. Одри, това са... Лорел и Алекс. О, липсвахте ми. Липсвахте миналия път, когато дойде да ме види. Ето, че се запознахте. Да? Да. Точно така. Приятно ми е. Лорел, оказа се, че ще трябва да отида до офиса все пак. Естествено. Лорел? Какво? Обеща да остане с нас, а излиза след 10 минути. Точно както преди. Аз ще отида. Спокойно, ще се оправят. Наистина, слушай, Джулия, работиш толкова много. И семейството ти е прекрасно. Имат нужда от повече време с теб. И ще го получат. Знам. Но точно сега всичко ще е напразно, ако не спасим сделката. Права си. Права си, да. Ще минем през това. Ще се справим. Ще успеем. Ще успеем. Да. Ще си взема якето. Да, да тръгваме. Да. Ще се справим. Добре, чуваш ли ме? Чувам те.
Добре. Гавин точно влиза. Постарай се да не те омае. Ей, Гавин Вон! Просто Гавин, не са ли те учили да поздравяваш? Гавин, здравей. Джулия, виж, бързам така, че може ли да приключваме? Тръгна като по вода. Тогава всъщност значи добре. Ти добре ли си? Да, да. Ти? Успокой се. Извади договора от шкафа и му кажи, че ще изгоден и за двама ви. О, ето го. Той е, мисля, че е страхотен и всички ще спечелим от него. Добре, да видим това. Иска да провери парите. Помни, не можем да му дадем повече от 3 милиона. Нито цент повече. О! Ще подпишем договор сега. Сега. Чакай, не мога. Одри? Прекъсваш, Одри? Да, обаче парите не са точно. Ами... Одри, обади се. Хайде, де! Добре, идвам. Ако не се съгласиш на 4, няма да имаме сделка. 4? Джулия, знам, че си акула, но... Знаеш ли какво е това? Загуба на време. Старгейс ще ми дадат 4 и то още тази вечер. Чакай. Парите са важни. Разбира се. Но помисли малко. Ти си от най-големите звезди на планетата. И аз повярвах в теб от самото начало. Хората те обичат и каквото и да правиш, те ще го купуват, просто защото си ти. Да, справям се. Продължавай. Ти олицетворяваш мечтата на всеки. Виж какво постигна. Ще ти дам 3 милиона и те моля да не загърбваш нашите отношения заради 1 милион отгоре. Добре, съгласен съм. Нямах представа, че те е грижа, Джулия. Прати го на агента ми и... Благодаря. Весела Коледа, Гавин. Весела Коледа. Благодаря. Не мога да повярвам, не мога. Ти успя. Благодаря. Слушай, мислех си да заберем семейството утре. Може би това ще помогне да си върнем телата. Готова съм на всичко. Коледа е в други ден и... трябва да опитаме. Между другото, благодаря, че ме спаси. О, нищо работа. Здравей! О, сладка Кели. Страхотни сте. Джулия? О, да. Влизайте. Хайде. Добре дошли. Това са съпруга ми Алекс и дъщеря ми Лорел. Това са Кели и Пол. Здравей. Здравейте. Това е за вас. Благодаря. Вино за всички. Да.
О, не благодаря. Умница. Да налеем. Насам. Лорел, покажи на Кели игрите, които сме и взели. Добре. Любимите ти. Хубава коса. Благодаря, ела. Боже. Ела да ти покажа нещо. Толкова е хубава. Помня това. Любимото ми. На моя ангел, с обич, баба. Благодаря ти. Радваме се, че дойдохте. Ние също. Прекрасно е отново да имаме гости на Коледа. На здраве. За нас. За нас. Алекс? Да искате бисквитка? Аз не. Пол, вземи си. Добре. Много са хубави. Ей, без телефон, Лорел. Да, знам, само секунда от училище. Привет, завърши ли проекта? Какво? Разбира се. Извинете ме. Да, да. И сега какво? Няма да сме първи. Не мога да повярвам. Не, не драматизирам. Ех, да. Благодаря ти много, Нели. Лорел? Извинявай, не исках да подслушвам. Какво стана? Приятелката ми напълно загърби нейната част от проекта, който готвим за училище. Трябваше да ми помогне, но вместо това отива на ваканция. Предай само твоята част. Мислиш, че така може? Мама няма да е никак доволна. Ако не мога да бъда отличник, тогава какво? Няма да стане нищо от мен. Ще бъда провал. Провал? Не би си го помислила. Каквото и да стане, ще те подкрепи. Толкова е горда с теб. Как пък не? Не, повярвай ми, така е. Тя не иска да си перфектна, а да си щастлива. Никой не е съвършен. Тя е наясно с това и иска и ти да го знаеш. А ти откъде знаеш? Тя ми каза, че ти и баща ти сте най-важни за нея. И че те обича повече от всичко на света. Дай шанс. Да ти го докаже и давай. По-спокойно. Ти си страхотна майка. Вече съм много по-добре. И ще те прегръща повече. Вече го знам. Добре. Благодаря ти, Одри. За нищо. Може ли и аз да го сложим тук? Да. Как е в училище? Страхотно. Така ли? Вече имам златна звезда. О, толкова си умна. Мога да чета сама. О, наистина ли? Как се справи с това? Мама ме научи да бъда по-подредена. Какво имаш предвид? Възлага ми домашна работа и вечер четем заедно. Домашна работа? Харесва ти да помагаш вкъщи. Обичам да помагам. Така мама има време за себе си. И е по-щастлива. Джулия украси къщата за първи път от години. Не знам какво я е прихванало. Одри също. Най-накрая цари ред у дома и тя има повече лично време.
И да си призная, отчасти вината беше и моя. Да, случва ми се постоянно. Ще бъда оттатък. Добре. Играй си. Какво ти е? Страх ме е. Какво ще стане, когато? Ако се върна към живота си. Чакай, защо? Защо? Мисля, че Кели и Пол са много по-добре без мен. Стига, ти си най-добрата за тях. Те те обожават. Теб. Не мен. Мислиш ли? Да, разбира се, че го мисля. Благодаря ти. Бивате да успокояваш хората. Не помня да са ми го казвали. Лорел точно го направи. Не ни остава време. Утре е бъдни вечер. Знам. Виж, хрумна ми нещо, но е странно. Всяка идея в момента е добре дошла. Нека си пожелаем много, много силно да се разменим. Права си. Странно е, но да опитаме. Добре. Едно. Едно. Две. Три. Точно се сдобрих с Лорел. Защо не става? Ще стане. Но до тогава горе главата. Ти си най-силната жена, която познавам. Ще успеем. Знам, просто... Може би пак трябва да отидем до коледния базар. Мисля, че отговорът е там. Права си, да. Да. Добра идея. Впечатлена съм, Одри. Вземи ме към пет. Ще бъда там. Добре. Дами и господа, коледният базар затваря след 10 минути. Моля, насочете се към изходите и ви желая весела Коледа. Това е дървото. Няма я. И сега? Не знам. Боже, аз толкова съжалявам, че не съм оценявала живота си. И аз? Дали да не им кажем истината? Весела Коледа. Аз съм в чуждо тяло. Кой иска подарък? Аз... Не. Благодарна съм за семейството си. Благодарна съм за живота си. Благодарна съм, че ти има, Одри. Аз също. Коледният базар е вече затворен. До следващата година. Желая ви весела Коледа. Какво става? Не знам. Какво се случва? Виждаш ли светлините? Да. Одри, виж. Виждаш ли това? Да. Да си намислим желание. Заедно. Да пробваме пак. Искам си хубавия разхвърлен живот. Искам си перфектния, неперфектен живот. Искаме? Искаме си живота обратно.
Какво? Добре, буден съм. Какво? Пол! Какво? Пол, моят Пол! Липсваше ми толкова много. Липсвах ти? Да. Кога беше това? Мамо! Аз? Кели, принцесата ми, ела. Така, ела тук, малката ми. Смешна си, мамо! Знам, просто толкова те обичам. Толкова много. И аз, мамо, познай какво. Каква? Тя до Коледа дойде! Разбира се, и донесе най-хубавата Коледа. Да, нали? Да отидем да видим. Хайде. Да, да. Бързо. Бързо при елхата. Ей, радвам се за теб. Бях се притеснил малко. Не приличаше на себе си. Не бях себе си. Готова ли си за днес? Скъпи, нямам търпение за до вечера. Обичам те, Пол. Обичам живота ни. И аз те обичам. Идваш ли? Усещам, че Кели става нетърпелива. Да, само секунда. Да закача ли това? Не. Това е за мен. Добре. Весела Коледа, Джулия. Моля те, много те моля, моля те. Да, благодаря. Да. Какво става? О, Алекс, мъжът ми! Моят мъж! Моят грижовен, умен мъж! Весела Коледа на мен! Нали няма да прецакаме Коледа от сега? Ела тук. Толкова се радвам, че съм ти майка. Да не си се ударила пак? Да, всъщност да. Моля? Нищо. Обичам те толкова, толкова много. И аз те обичам, мамо. Ей, хайде да направим закуска на майка ти. И после ред на подаръците. Закуска? Давам ти време да си стегнеш багажа. Защото ще те водя, моя работлива жено, на малка заслужена почивка. В Седона. О, Алекс, като след сватбата ни. Добре, ще се видим долу, деца. Знаеш ли, не помня кога за последно беше толкова развълнувана. Не помня отдавна да съм била така щастлива. Обичам те. Не го казвам често. И аз теб. Закуска? Ще събирам после. Дай ми минутка. Какво е това? Не! Извинявай, просто ще го оставя тук при мен. Добре. Чакам те долу. Весела Коледа, Одри. Една година по-късно. Presents all around the tree, but that's not.
обичам те. Благодаря ти. Скъпа, беше страхотно. Май си имаме знаменитост тук. Ти дойде? Естествено, бях в публиката. Здравейте. Здравейте. Поздравления. Здравейте, благодаря ви. Лорел изглежда страхотно. Точно получих имейл от Тайлър. Твоят коледен албум официално е номер едно по продажби на нашата компания. Сериозно? Сериозно. Да, да. Невероятно. Поздравления. Господи Джулия, благодаря ти за всичко. Страхотно е. Това е едва началото. Така, готови ли сте всички за Коледа у дома? О, да. Имаме какво да празнуваме. Коледа! Хайде. Джулия? Да? Не знам какво да кажа. Ами, благодаря ти за всичко. Невероятна си. Заедно го постигнахме. Да. Да. Звучи като повод, който заслужава тост. Определено. Благодаря. Това? Не. Няма начин, нали? Добре, за какво пием? За семейството и приятелите. И за живот пълен с чудеса. На здраве! Майка ти е страхотна певица, Кели. Иска ми се и моята да беше. Да мога да я гледам на сцената. Да, това е хубаво. Но на мен ми се иска да имахме звукозаписна компания като вас. Какво е това? Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач – Божана Стоянова. Редактор – Майя Кисьова. Тон режисьор – Атанас Колински. Режисьор на дублажа – Кирил Бояджиев. Ролите озвучиха актьорите Цветослава Симеонова, Даринка Митова, Мартин Герасков, Камен Асенов, Явор Карайванов.